Приключиха тридневните тържества в Гоце Делчев, посветени на забележителният 150 годишен юбилей на едно от първите в страната и първото в Пиринския край читалище Просвета 1865. Основано е през далечната 1865 година с името Зора по инициатива на учителят Атанас Кръстев. За първи председател е бил избран Стоян Шехинов. През 1908 година читалището е преименувано със сегашното му име Просвета. В наши дни читалището разполага с завидно богата библиотека, а читалищната дейност се отличава с много и разнообразни културни дейности. Тук функционира литературен кръжок и множество школи, като по-важните от тях са по танцово изкуство, пиано, класическа китара, гайда, изобразително изкуство и други, които с изявите си участват целогодишно в културния календар на града. На заключителната вечер на тържествата, посветени на 150 годишният юбилей на читалището, бяха връчени почетни знаци и грамоти на изявени културни формации и отделни творци с особени заслуги за популяризиране културата на Неврокопския край на национално и международно ниво. Гордостта на читалище Просвета в Гоце Делчев е, разбира се, популярният Неврокопски ансамбъл за народни песни и танци. Да поздравя своите колеги с вълнуващият 150 годишен юбилей, в Гоце Делчев бяха и националният ансамбъл за народни песни и игри танец от Република Македония. Любезните домакини предоставиха сцената на своите приятели от Скопие, за да открият грандиозният концерт, посветен на грандиозният един век и половина юбилей на читалищната дейност в Стария Неврокоп. Добър вечер, ваше високо преосвещенство! Добър вечер, дами и господа и зрители на телевизия Родина! Добре дошли на тържествения концерт, посветен на една вълнуваща годишнина. 150 години читалищна дейност, град Гоце Делчев. Горди сме, че нашия град е сред първите в страната, където се създава народно читалище. Истинско доказателство за будния дух и жаждата за просвещение на тогавашните неврокопчани. Читалището е основано през 1865 година от името Зора по инициатива на учителя Атанас Кръстев. То се помещава в Пализоевата къща, а негов пръв председател е Стоян Шехинов. Най-старият запазен устав на читалище Зора е от 1874 година. През годините на робство читалището е било ярко, културно и образователно средище за Неврокопския край. През далечната 1903 година в читалището е било изнесено първото театрално представление – Многострадалната Геновева. От 1903 година до 1908 година читалищната дейност е прекъсната, а след това то е възстановено под името Просвета. През 1914 година в читалище Просвета е създаден мъжки певчески хор, който по-късно става смесен, а през 1935 година е сформиран литературен кръжок Людмил Стоянов. Библиотеката в читалището също е много добре развита, с над 140 000 тома литература и богат краеведчески отдел. Създаденият през 1946 година ансамбъл за народни песни и танци Яне Садански с ръководител Зафир Кънчев е първият самодеен фолклорен ансамбъл в България. Музейната сбирка към читалището става основа за създаването на градския исторически музей през 1964 година. През 1974 година е създадена детската музикална школа и вокална група Пламъчета Алени. Днес Народно читалище Просвета съчетава школи по народни песни, танци, китара, пиано, изобразително изкуство. Вече 150 години то приютява хора без значение тяхната възраст, пол, политически пристрастия, етническа принадлежност и всички го наричаме нашия светилник. С
Скъпи гости, уважаеми зрители, давам думата на председателя на Народно читалище Просвета, господин Костадин Кубаков. Годината е 1865. Няма държава, няма законодателство. Има я духовността и тя е в трите стълба на духовния живот. Училище, читалище, църква. И всеки от тях е допринасъл за пробуждането на самосъзнанието на българина. Българските читалища нямат аналог. Първото се създава в Свищов, 1856 година, следвано от това в Битола, за да се стигне до момента, когато през 1865 година, преди 150 години, родолюбиви българи от Неврокопско създават своето читалище Зора. Дами и господа, безспорна истина е, че нашето читалище отдавна е утвърдило своите позиции и авторитет на действена народополезна културна институция, в която е давала в миналото, дава и сега, своят съществен принос за обогатяване духовния живот в града ни. И не напразно на читалище Просвета град Гоце Делчев бе връчено почетно отличие и сертификат, дадени от Съвета на Европейската научна и културна общност, а на името на първият ансамбъл в България е дадено на звезда от съзвездието Скорпион в Международният звезден каталог. Стотици хиляди са имената на тези, които Неврокопският духовен и просветителски храм, читалище Просвета, е приютявал, приютява и сега под покрива си, и аз не се наемам да ги подредя по значимост, защото всеки е значим, а да ползвам този висок форум, да ги поздравя и да им благодаря за всичко, което са давали от себе си за поддържане и обогатяване на нашия неврокопски светилник. Изключително удоволствие е да се работи с тях, както и с ръководството на община Гоце Делчев, което винаги е подкрепило всяка инициатива. Да ни е честит 150 годишният юбилей на нашето читалище и да се поздравим с великолепните изпълнения на Неврокопският ансамбъл за народни песни и танци, както и тези на нашите приятели от феноменалният национален ансамбъл за народни игри и песни на Македония Танец. Честити бре! Моля да заповяда на сцената господин Ангел Гераксиев, председател на Общински съвет Гоце Делчев, който ще връчи почетния знак на община Гоце Делчев на председателя на Народно читалище Просвета. Уважаеми съграждани, за мен е чест и удоволствие от името на общината, надявам се и от ваше име, да връчим почетния знак на общината на председателя на Народно читалище Просвета, почнало като Зора, преди 150 години, тогава, когато Неврокоп нищо не е имал, освен това, което каза и президент. Църква, училище, читалище. И да се развива по този начин и толкова години, да подпомага самодейността и да създава школи, които дават резултат. Поклон пред тези хора и целият екип на читалището, което правят това за нас. Благодаря ви, господа. Моля да заповяда на сцената господин Михаил Цонев от Съюза на народните читалища, който ще връчи грамоти и медали. Уважаеми читалищни дейци, уважаеми участници в художествените колективи към читалището, дами и господа, с вълнение искам да поднеса поздравите и пожеланията на председателя на Съюза на народните читалища, господин Николай Дойнов, който по уважителни причини не можа да присъства, но изпраща най-сърдечни пожелания и хубаво преминаване на честването. Искам да подчертая, че читалище Просвета, както е написано във вестника Светилник, е първото в Пиринския край. То дава пътеката на основаването и на други читалища в този край. И сега читалище Просвета е едно от водещите в областта и в цялата страна.
Искам от името на председател на Съюза народни читалища да поднеса и съответните награди, да връча по-точно. Съюзът на народните читалища присъжда грамота и медал на Владимир Москов, кмет на община Гоце Делчев. На Народно читалище Просвета, 1865 година, град Гоце Делчев. Костадин Руйчев, хореограф, за активна творческа дейност. Благодаря за големите награди, които дават тук читалищните дядели. И да пожелая на читалище Просвета още толкова години да чества пак юбилей. Искам да благодаря на всички граждани на Гоце Делчев с тяхното внимание, което обърнаха на ансамбъл Яне Сандански, сега Неврокоп, и който хората, които продължават да поддържат на създаване от нашето на времето, 46-та година ансамбъл Яне Сандански. Благодаря и на гостите от Скопие. Ние сме приятели с тях, давно се познаваме с техните ръководители. Сега новите не съм познаваме с тях, но ще се видим с тях. Да благодаря на всички, да бъдете живи и здрави. Неврокопски ансамбъл за народни песни и танци, град Гоце Делчев. Танцова формация Неврокопченки с ръководител Костадин Георгов. На 10 годишното на танцова формация Неврокопченки аз обещах нещо, и което го изпълниме 2014 година. Направихме 51 участие и две чужбини. Благодаря от все сърце на публиката, която ни подкрепя, която ни вдъхновява, която ни издига на още по-високо правила да правим все по-добри неща и по-добри. Благодаря много. Костадин Кубаков, председател на Народно читалище Просвета, 1865 година. Георги Мишев, секретар на Народно читалище Просвета, 1865 година. Да честитим на наградените и да пожелаем за следващия юбилей да има още повече наградени и още много повече участници в съставите, художествените състави и школи към читалище Просвета, град Гоце Делчев. Съюзът на народните читалища награждава посмъртно Запро Икономов, дългогодишен главен художествен ръководител на Неврокопски ансамбъл за народни песни и танци, град Гоце Делчев, и Георги Гавалюбов, бивш секретар на читалището и поет. По повод 150-та годишнина на Народно читалище Просвета, град Гоце Делчев, поздравителни адреси са получени от президента на Република България Росен Плевнелиев. Уважаеми господин Москов, уважаеми жители и гости на Гоце Делчев, приемете сърдечните ми поздрави по случай 150 годишният юбилей на Народно читалище Просвета, 1865 година.
Тези празници са едни от най-светлите, защото са израз на продължаващи духовни и културни традиции на българския народ. Преди повече от век нашите възрожденци, жадни за просвета и култура, започнаха най-святото народно дело, като поставиха основите на читалищната дейност. В онези години българското читалище е духовното огнище и за най-малкото населено място. То е едновременно и читалня, и библиотека, и театър, и тайно място за срещите на свободолюбивите революционери. Особена роля за запазване на българското самосъзнание има читалището в град Гоце Делчев. Именно там са родени идеите, с които нашите деди са се противопоставили и устояли на опитите за превземане на духовната свобода в годините на чуждо потисничество. Това е мястото, в което отколешните традиции, нрави и обичаи са се предавали от едно поколение на друго. Народно читалище Просвета 1865 година продължава тази родолюбива дейност и до днес. Вие трябва да се гордеете, че успявате години наред да поддържате жива искрата на любов към народното творчество и традиции у младите хора. Бързо развиващият се технологичен свят, това е доказателство за силата на българския дух и желанието за просвета и култура. Пожелавам още много успехи на песенните и танцови състави към читалището, които пресъздават красотата на пиринските напиви и танци и празничните дни ще надкарат гражданите и гостите на града да се гордеят със силата на народната любов към фолклора. Сигурен съм, че цветовете на рисунките от школа по изобразително изкуство ще красят стените на читалището и занапред. Поднасям ви искрено уважение към самоотвержената читалищна дейност, която развивате успешно до днес. 150 години от основаването на читалището в град Гоце Делчев. Честит празник! Росен Плевнелиев, президент на Република България. По повод 150 годишнината от създаването му и значимия принос към просветната и духовна дейност, постановявам да бъде връчен на Народно читалище Просвета 1865 година, град Гоце Делчев, плакет Свети Свети Кирил и Методий на президента на Република България. Получен е и поздравителен адрес от министъра на културата Вежди Рашидов. Поздравителен адрес от кмета на община Гоце Делчев Владимир Москов и председателя на Общински съвет Гоце Делчев Ангел Гераксиев. Получени са също поздравителни адреси от Съюза на народните читалища. Кирил Добрев, народен представител от коалиция БСП Лява България в 43-то народно събрание. Българска библиотечно-информационна асоциация. Народно читалище Яне Сандански, град Хаджидимово. Костадин Руйчев, Светелина Узумова. Природо-математическа гимназия Яне Сандански, град Гоце Делчев. Народно читалище Просвета 1938 година, село Кочан. Любен Панделиев, бивш председател на Народно читалище Просвета. Владимир Руйчев, българска музикална телевизия Родина. Янка Стаменова, Народно читалище Възраждане 1927 година, село Копривлен. Академичният състав на факултета по изкуствата при ЮЗО Неофит Рилски, Благоевград. Започва тържествения концерт, посветен на 150 години читалищна дейност в град Гоце Делчев. Първи на нашата сцена ще излязат специалните ни гости, национален ансамбъл за народни игри и песни на Македония «Танец», създаден през 1949 година, носител на множество награди, символ на македонската култура
и изкуство по целия свят. Нека да се насладим. Ale.
домакините от Неврокопски ансамбъл за народни песни и танци. Ансамбъл с близо 70 годишна история. Първият самодеен ансамбъл в България. Символ за неврокопския дух и традиции.